Точно. Благодаря ви. Ние оставаме на темата за пожарите. Споменахме преди малко, че страната ни оглави една доста неприятна класация. Оказа се, че сме най-силно засегнати от горски пожари в Европейския съюз от началото на 2024 година. Това показват последните данни на Европейската информационна система за горски пожари. Според статистиката, над 38 000 хектара българска земя вече са били изпепелени от огъня през тази година. Това е над два пъти повече от площа, пострадала от горски пожари в страната за цялата 2023-та. На този фон остава в сила бедственото положение в общините Харманли и Тополовград. То беше обявено заради големия пожар в Сакар, който вече превзе над 12 000 декара. Продължаваме сега с тази тема. Ще включим, макар и дистанционно, инженер Венцислав Станков, президент на синдикат Огнеборец. Здравейте! Здравейте! Сега в началото на разговора можете ли да ми кажете към този час каква е актуалната ситуация с пожарите в страната? Можем ли вече да си отдъхнем малко или много? Да, информацията, която имам към момента, че няма развиващи се пожари с големи фронтове. Единствено само се изгасяват огнищата, както споменахте преди малко, в Хасковска област, в района на село Черепово и естествено в планината Славянка, на границата ни с Гърция. Защо според вас това лято изпаднахме в толкова тежка ситуация? Ясно е, че изключително горещо, но горещо е и в Испания, например. Също държава, която страда от много горски пожари това лято, но с доста по-голяма територия от България. Със сигурност са комбинирани причините и климатичните промени, и небрежност, и немарливост. Каква е вашата гледна точка? Вижте, имайки в предвид влажната пролет и избояването на растителността и отделно трайното засушаване с високи температури, естествено, и ниската влажност на въздуха доведе до предпоставки за възникване на пожари, и то бързо развиващи се пожари. Така че тази година, със съжаление, това са факторите, които усложниха обстановката и съответно, както споменахте преди малко, доведаха до загуба, по-скоро нанасяне на щети и обхващането на над 38 500 хектара горски и полски фонд. Само искам да включа едно пояснение, че тук не става въпрос само за горски фонд, тук става и за полски фонд и за пожари, които са в места с ниска растителност и храсти. Така че не са само гори, не попадат в тази площ. Но ако ми позволите, искам да внеса едно пояснение. Средногодишно, съгласно Европейската информационна система за горски пожари, средногодишно в България са засегнати около 10 се засягат, около 10 500 хектара горски полски фонд, което в сравнение с тази година е близо 4 пъти по-малко. Но искам да ви припомня, че 2007 година са засегнати над 67 000 хектара, така че не е толкова тревожно състоянието, нали, и засегнатите площи само през 2024 година. Да, действително, в сравнение с Хърватия, Гърция вече е на четвърто място за тази година са засегнати площи. Ние сме на второ място, естествено, след Кипър. След нас се нареждат и Хърватия, и Гърция, Румъния, Италия, Испания. Страни, които са действително от Южна Европа, които имат предпоставки за възникването на горски и полски пожари с високи температури, естествено. Добре, казвате, че е имало и по-тежки години, включително и за България. Обаче научихме ли си уроците на този фон, защото в крайна сметка виждаме, че продължава изключително безотговорното поведение на всеки един от нас, включително изхвърлянето на неизгасени фасове, паленето на огън на открито, въпреки че постоянно призоваваме от ефира на ново това нещо да не се случва, особено когато е толкова горещо. Ето заради това обръщаме в последните години изключително много внимание. Ние от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението за информираност на населението. Всички възможни канали, както през вас медиите, така и през социалните медии,
се стараеме и правиме информационни кампании, за да информираме населението да бъдат по-внимателни при наближаването на пожароопасните сезони. За съжаление, над 65% от пожарите, възникналите в Полски горски фонд, са от човешка небрежност, което не е никак малък процент. Естествено, тук трябва да не можем да не кажем, че трябва да се затегнат и мерките относно поддръжката и да се направят законодателни промени относно, ще ви кажа, примерно, ето миналата седмица или по-миналата седмица ми се наложи да пътувам до Варна. Точно два дни след пожара, който беше в местността Побити камъни, трябва да ви кажа, че по пътя по магистралата и по първокласната пътна мрежа, никъде в сервитутите на пътищата, сервитутите не са почистени. Във Варненско, в магистралата ми направиха, че това е, че сервитута е почистен около 50 см. Отводнителните канали, всичко обрасло в храсти и тревна растителност, които при едно изхвърляне на един изгасен фас от някой недобросъвестен водач на моторно превозно средство по магистралата, имайки предвид от въздушното течение, което се образува при движението на автомобилите, попада в тази изсъхнала растителност и оттам възникват пожарите. Такава имаме съмнение, че такава е причината и за последния пожар от този ден, който възниква в Хасковско и Тополовград по-скоро. Така че трябват и законодателни промени и естествено превенция от гледна точка на информираността на населението за внимателност и да не се допускат такива последствия. Което го правим. Какво още според вас може да се направи по отношение на превенцията, освен това, което казвате, че може да се отстрани тази растителност, която представлява риск? И вижте, ние много добре се работим и с горските стопанства, с изпълнителни агенция по горите, но според нас трябва да се помисли да се направят и естествено просеки или залесявания с широколистни растения, където е възможно, защото не навсекъде може да се направи това, да се направят залесителни пояси, чрез които да се предотврати евентуално разпространението на пожарите в такъв голям мащаб в горските територии. Кажете ни малко повече за обезпечаването на пожарникарите. Стана дума и в предишния разговор тук в студиото с моя събеседник, че така и не се намират пари за защитни облекла. Вие настоявате за това от доста време. Има ли достатъчно техника? Има ли достатъчно пожарникари, военни, доброволци, които всички заедно участват в този процес? За щастие имаме възможност да ползваме помощ по въздух и от чужбина. От гледна точка на обезпечаването на структурата с финансов ресурс, финансови ресурс над 94% от бюджета, примерно за 2024 година, ще ви дам статистика, е за възнаграждение на служителите, за по-перо персонал. За издръжка с изключително малко финансови ресурс. Така че тази, да, действително имаме техника, нова съвременна техника, но тази техника изпитваме нужда при нейната поддръжка. Относно осигуряването на здравословните и безопасни условия на труд, действително имаме проблеми, тъй като също не достига финансовия ресурс за обезпечаване на здравословните условия на труд. Но в крайна сметка, тъй като за нас здравето на служителите е най-важно, затова постоянно сме в диалог с Министерството на вътрешните работи, с ръководството му естествено и настояваме проблемите да бъдат решени. Относно... Има ли резултат от този диалог? Какъв е отговора, който получавате? Резултата, за съжаление, не е това, което ние... Не е това, което ние желаеме. Да, действително обявяват се поетапно обществени поръчки за закупуване и обезпечаване на служителите с защитни облекла и средства, но в крайна сметка процедурите са много тромави и изисква време. Относно, искам да спомена, относно способностите за отработване на произшествията, както казахте и вие, и споменах и аз естествено, че има техника, но наземно гасене на пожари. За съжаление, нямаме ограничени възможностите за гасене от въздуха.
Знаете, че се използват само 2 хеликоптера на военновъздушните сили, така че капацитета ни на държавата по линия на увеличаване на способностите за гасене от въздуха на турски и полски пожари трябва да се увеличи. Има още какво да се желае. И на финала, въпреки че не спираме да повтаряме, явно има нужда да се повтаря отново и отново, особено на фона на тази статистика, която споменахте, че над 65% от пожарите се дължат на небрежност. Дайте кратко още веднъж няколко препоръки какво трябва да бъде поведението ни, особено в горещините. Естествено, трябва да бъдем внимателни. В никакъв случай да не изхвърляме огарки от цигари през когато пътуваме от автомобила или пък когато сме на разходка в планината. Естествено, трябва да се изгасат и да се събираме в нас. И когато излезем от планината, естествено, тогава вече да се изхвърлят огарките. Не трябва да изхвърляме стъклени бутилки също в планината, защото това създава допълнително предпоставки за възникване на пожари, както и не трябва да се пали огън, особено при високи температури и ниска влажност на въздуха с по-продължителен период от време. Сега тъчат проверки в цялата страна, съвместно с горските стопанства и служители от Главна дирекция пожарна безопасност и населението за намаляване на предпоставките за запалване на такива огньове. Така че призоваваме гражданите, които са на разходка в планината, да не си позволяват и въобще да избягват да палят огън. Добре, надявам се, че този призив ще бъде чут. Благодаря ви за това участие, Венцислав Станков, президент на синдиката Огнеборец. Разбрахме, че към момента ситуацията с пожарите в страната е сравнително спокойна, овладяни са, но още веднъж предупреждавам, предстои нова гореща вълна, така че бъдете внимателни и отговорни. Сега се разделяме за кратко, вижте рекламите, след което твоят ден продължава с още интересни теми.